What a beautiful congregation. I love the worship. Some of those songs, I don't know what you were talking about. Някои от песните не бях сигурен за какво става въпрос. But I can tell worship when I hear it. Но аз мога да разгранича хвалението пред Господа, когато го чуя. Мога да разбера за какво става въпрос. And I feel the presence of the Lord here. Amen. И аз почувствах присъствието на нашия Бог днес. Амин. Thank you, Pastor Vlad, for having us today. Благодаря ти, пастор Владо, за това, че можем да бъдем тук сред вас. We are excited to be here. Ние сме от наше удоволствието да бъдем днес тук. I'm going to ask my wife to stand, Michelle. She'll wave at you. Съпруга Мишел. Michelle and I have been married for, it'll be 30 years this coming year. Тази година правим 30 години семейен живот с моята съпруга. And we have 4 children. All of them are back at our church. Имаме 4 деца и те служат в нашата църква. They are in our Christmas program. Те са в нашата рождествена програма. And there's practice today. И те имат всъщност репетиция днес. They did not want to miss that. И за съжаление те трябва да бъдат там. You may have, some of you, if you've been at youth camp or anything, you may have met our children there as well. But we're glad to be here today. Ако сте били на един от тези кемпове, които в нашите църкви, може да се срещате с нашите деца там. I bring greetings from our church in Bridgeview as well. Нося ви поздрави от нашата църква в Бриджвю тук. We have been there 7 years. Служиме там вече 7 години. And we thank God for the ministry that He has given us there. И ние благодарим за това служение, което Бог ни е дал на нас. We have been in ministry for 28 years. Вече съм в служение 28 години. And God has blessed us over the years, and I'm happy. This is the first time in 28 years. Това е за първи път от 28 години. That I've been to a Bulgarian church. Да посетя българска църква. So praise God. I'm happy about it. Слава на Бога и аз съм много радостен да бъда сред вас днес. Let's go to the Word of God this morning. Нека да отидем към Божието Слово тази сутрин, да отворим страниците му. If you have your Bibles, turn to the book of 1 Kings chapter 18. Ако имате вашите Библии, нека да отидем в Трето царе, 18 глава. I'm going to read verses 41 through 46. И ще прочита 41 до 46 стих. Okay? You ready? Готови ли сме? All right. And Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is the sound of heavy rain." So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel and bent down to the ground and put his face between his knees. "Go and look toward the sea," he told his servant, and when he looked up, and he went and looked up, "There is nothing there," he said. 7 times Elijah said, "Go back." The 7th time the servant reported, "A cloud as small as the man's hand is rising from the sea." So Elijah said, "Go, tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you." Meanwhile, the sky grew black with clouds, and the wind rose, and the heavy rain started falling. And Ahab rode off to Jezreel. And the power of the Lord came upon Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Тогава Илия каза на Ахава: "Качи се, яш и пий, защото се чува глас на изобилен дъжд." И тъй Ахав възлезе да яде и да пие. А Илия се възкачи на връх Кормил и като се наведе до земята, тури лицето си между коленете си и рече на слугата си: "Възлез сега, погледни към морето." И той възлезе, та погледна и рече: "Няма нищо." Иди пак до 7 пъти и 7 пъти той рече: "Ето малък облак, колкото човешка длан се издига от морето." Тогава Илия каза: "Иди, кажи на Ахава: впрегни колесницата си, та слез, за да не спре дъждът." А между това небето се помрачи от облаци и вятър и заваля силен дъжд. И Ахав, возейки се, отиде до Израел. И Господната ръка, бидейки върху Илия, той стегна кръста си, та се завтече пред Ахава до входа на Израел. Okay. Let's pray. Нека се помолим. Heavenly Father, thank you for this day. Небесни Отче, благодарим ти за днешния ден. Thank you that we can gather together in your name. Благодарим ти, че може да бъдем събрани в твоето име. To lift up your name. За да издигнем твоето име. Today let your word hit our hearts. Нека твоето слово да докоси нашите сърца днес. Let it be seed planted in our spirit. Нека бъде семе посадено в нашия дух.
And move in this place, Holy Spirit. Движи се в това място, Святи Души. I bless this church today. Благославям тази събрание тази сутрин. May they experience the great, mighty power of God this morning. Нека това мощно усещане на нашия велик баща Through His word, your word. чрез Неговото Слово Amen. да се почувства днес. Амин. Amen. The title of today's message is When God Sends Rain. Заглавието на моето послание е когато Бог изпраща дъжда. Now, most of us do not like to get caught in the rain. Предполагам, че повечето от нас не им харесва да бъдат заляти от дъжда из невиделица. This last year at our General Assembly in Indianapolis, Тази година в събранието ни на църквите в Индианаполис, I was walking from the convention center back to my hotel room. аз вървях пеша от центъра на събирането там в сградата до хотела. It was about 5 blocks. Около 4 улици, така да се каже, дължина. And I walked by the Lucas Oil Stadium where the Indianapolis Colts play. Минавах покрай стадиона, големия стадион на The Colts, отбора, футболния отбор. And right there, И точно там it started to pour down rain. изведнъж се изля дъжд. I did not have an umbrella Нямах чадър or anything. или нищо върху себе си, което да ме предпази. All I could find was this little tree about that high. Това, което намерих е едно малко дръвче, толкова високо. And so I tried to get under there and И се stay опитах да dry. се скрия под него, за да остана колкото е възможно But повече сух. I got soaking wet. Но разбира се, бях изцяло намокрен от дъжда. Most of you have had something like that happen to you probably. И предполагам, повечето от вас сте били в тази ситуация. But the truth is, rain is a real blessing. Но истината е, че дъждът е благословение. And in the Bible days in Israel, they depended on seasonal rains to water the land. И в библейско време Израел имаше голяма нужда и зависимост от дъжда за тяхната земя. And we know that without those rains, the crops wouldn't grow. И знаем много добре, че без дъжд няма реколта. But in the time of Elijah, Israel suffered from a drought. Но по времето на Илия Израел имаше суша, беше в суша. It was because Israel rejected the Lord and served an idol god named Baal. И това беше така, защото Израел избра да служи на един идол, наречен Баал. And they followed the influence of the wicked king Ahab and his wife Jezebel. И следваха влиянието на един зъл цар и неговата съпруга Джезабел. But really the drought was a part of God's plan to bring Israel back to him. Но всъщност сушата беше част от Божия план да привлече Израел към себе си. You see, Baal claimed to be the god of rain, and he said he gave the rain to the earth. Ваал, този фалшив бог, беше известен с това, че беше бог на дъжда. So God said, I will show my people Baal is not the god of rain. И Бог каза, аз ще покажа на моя народ, че Ваал не е всъщност този, от който идва дъжда. I will show them that I control the rain. Аз ще им покажа, че аз контролирам небесата. And so И he stopped the rain for 3.5 years. Така че Бог спря дъжд да вали изобщо за 3 години. But then God wanted to bring his people back to him. Но целта на Бог беше всъщност отново да привлече своя народ към себе си, обратно при себе си. And he raised up the prophet Elijah to challenge the false god Baal. И всъщност той издигна пророк Илия, за да хвърли предизвикателство към този фалшив бог. It was probably Elijah's most famous moment. И може би това беше най-известният момент за Илия в неговото служение. When the prophets of Baal and Elijah built an altars on Mount Carmel. Когато пророците на Ваал и Илия всъщност издигнаха този алтар. And they cut up an ox for a sacrifice. Both of them did. И нарязаха този овен. От двете страни нарязаха овен за жертва. But neither of them were allowed to light the fire for the sacrifice. Но всъщност те не беше позволено да запалят огъня. And both of them would call upon the name of their God. И двете страни извикаха на тяхните богове. And the God who answered by fire, И този бог, който откликна с огън,
he for sure, without a doubt, he is God. Със сигурност той е живия и истинен Бог. How many remember this story? Колко от вас помнят тази история? Guess who answered by fire? Познайте кой беше този, който откликна с огън? Right? The Lord God Almighty. Нашия всемогъщ Бог. And let me just say, I love that God proved that he was real by giving us fire. И всъщност на мен много ми допада това, че той показа, че е истинен с този огън. One of the reasons I know Jesus is Lord is because he answers by fire when we call upon his name. И една от причините, по която аз съм благословен, защото когато извикам към него, той отговаря с огън. I'm so glad you're talking about with your church about the baptism of the Holy Spirit and people giving them a chance to have that, because after I was saved, he baptized me in the Holy Spirit and fire, and that fire has been burning inside of me ever since. Затова съм толкова щастлив, за да чуя отново, че вие говорите за Святия Дух, кръщението в Святия Дух, защото когато аз бях спасен, следващото нещо, което Бог ми даде, е кръщението в Святия Дух. И този огън, който гори в мен от тогава, продължава да гори и днес. Nobody will ever convince me that Jesus is not Lord. Никой не може да ме убеди, че Исус не е Бог. Because I have his fire burning in my soul. Защото имам неговия огън, който да гори в моята душа. It's too real, Твърде истинен and I за can't мен. deny. И аз не мога да го отрека. So what happened when God's people saw the fire come down? И това, което стане, когато Божия народ видя огънят да пада от небе, They repented те се покаяха and they declared their allegiance to him. и те се обърнаха към него и декларираха тяхната вярност към него. And then they got rid of Baal's И prophets. разбира се, те изхвърляха всичките пророци на Ваал. It was a great victory. Това беше голяма победа за тях. It was a huge turnaround for the nation. И това беше голям обрат в историята на нацията. But God was not done yet. Но Бог не беше свършил с това. Now that the people had repented, Сега хората, след като се бяха покаяли, God was ready to end the long drought and send rain. Бог беше готов да приключи с тази дълга суша и да прати отново дъждът. Because the God who sends fire Защото Богът, който праща огъня, is also the God who sends the rain. е също този Бог, който праща и дъжда. Amen? Амин. And when God touches you with fire, И когато Бог те докосне с неговия огън, the Holy Spirit fire is personal. огънът на Святия Дух е личност, е нещо лично. It's for me. За тебе и за мен. It blesses me. Благославя мен. But rain Но дъждът blesses me too, ме благославя също. but it also blesses the whole land. Но също този дъжд благославя и цялата земя. In the book of James, В Яков, в книгата на Яков, when it talks about Elijah, когато се говори за Илия, it says Elijah prayed and the heavens gave rain. се казва, че Илия се помоли It doesn't mention fire, rain. и дъжда дойде. And he said the earth produced its crops. И земята бе благословена с изобилна реколта. In other words, rain blesses the entire land. С две думи, отново, дъждът благославя цялата земя. Rain blesses all the people. Дъждът благославя всички хора. Rain touches the whole church. Дъждът докосва цялата църква, всеки един от нас. Rain touches the whole nation. Дъждът всъщност има ефекти върху цялата нация. When it rains, even people who didn't want it to rain get touched by the rain. И дори да не ти се иска да вали, когато вали, ти си докоснат от този дъжд, ти си афектиран от него. So in 2 Chronicles chapter 7, В второ летописие, God, 7 глава, God says, when I shut up the heavens and there's no rain, ако заключа небето да не вали дъжд, that's when he says, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I'll hear from heaven, I'll forgive their sin, and I will heal their land. това са известните думи, които познаваме много добре. И ако изпратя мор между людите си и людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето, ще простя греха им и ще изцеля цялата земя. Rain is to heal the land. Дъждът всъщност изцелява земята. Amen?
Rain is to heal the land. Now, Acts 14 and 17 says God shows us kindness by giving us rain from heaven. В Деяния 14:17 се казва, ако и да не престава да свидетелства за себе си, като е правил добрини и е давал ви от небето дъждове и родовите времена и е пълнил сърцата ви с храна и веселба. So rain is an act of God's mercy and grace. С две думи, дъждът е дело на Бог, който им показва милост и благодат към нас. Rain is an act of God's kindness for the whole nation and generation that we are living in. Дъждът всъщност е отново дело на Бог на благоволение към цялата нация и хората, които живеят в нея. The rain is a natural blessing. Дъждът е натурално, естествено благословение за земята, разбира се, за почвата. And it is a spiritual blessing. Но също има и тази духовна същност и благословение. When we say God's going to send rain, И когато кажем, че Бог ще изпрати дъжд, we mean He's going to pour out His Spirit. това означава, че Той ще излее духа си върху нас. Amen? Амин. He's going to touch us with His presence. Той ще ни докосне с Неговото присъствие. And when the people of God turn back to God, И когато Божиите хора се обърнат към Него, God turns to us. Бог обръща лицето си към нас. And He releases new mercies and new blessings and new life. И Той освобождава нови милости, нови благословения, нов живот. God, in 1 Kings, He was ready to end the drought and send the rain. В Първо царе казва, че Той беше готов да спре тази суша и да излее дъжда. How many would like God to send the rain? Колко от вас биха искали Бог да прати To дъжда? pour out His Spirit. Да излее духа си. Amen? Амин. Here's three things that we need to do. Три неща ни трябва да направим обаче. The first thing, we have to hear it. Първото е да го чуеме, да го чуем. Can I preach like I preach at home? Мога Everyone по този say, начин hear it. Всеки да каже да чуеме. You have to hear it. Трябва да чуеме. Now, let me go back and say a little bit more about drought. Но нека да се върна за момент върху сушата. Spiritual droughts can happen when people just turn away from God and reject God, like Israel did. Духовната суша се получава, когато Божия народ обръща гърба си, както израелтяните обърнаха гърба си към тяхния Бог. Spiritual droughts can also happen when we just drift away a little bit from God. Maybe our prayer life isn't what it used to be. Духовната суша може да се получи и в нашия живот, когато сме се отдалечили леко по леко, може би нашия молитвен живот не е това, което е било преди. Or maybe we're not reading our Bible as much. Може би не четем Словото, както преди. Or we're not worshiping with the same passion we used to have. Или не го хвалим със същата тази страст, както преди. We don't mean to, but we kind of drift away. Ние не се опитваме точно това да постигнем, но сякаш се получава с времето, сякаш отстъпваме лека по лека. Sometimes we love God. Понякога обичаме Бог. We're trying to serve God. Опитваме се да му служим. But we still go through dry seasons in our walk with God. Но можем да преминем през тези сухи моменти или сезони. And sometimes the battles of this life in this broken world. И понякога битките, които водим в този греховен свят, That it can drain our spiritual zeal and drain our spiritual strength. може да отмахне тази страст, която сме имали за него. And it can feel like God is far, far away. И може да се почувстваме в ситуация, в която Бог е далече от нас. But believe it or not, Но вярвате или не, God allows you to go through dry seasons Бог позволява да минем през тези сухи сезони, because He wants us to seek Him more. защото Той иска да го търсиме още повече. David said in Psalm 63, Давид каза в Псалом 63, Oh God, you are my God. Господи, ти си мой Бог. Early I will seek you. От ранената те търся. My soul thirsts for you. Душата ми жадува за теб. My flesh longs for you. Плътта ми те ожида. Because I'm in a dry and thirsty land right now. В пуста, изнурена и безводна земя се намирам в момента. I'm just saying that the best thing you can do if you're experiencing a drought is to seek the face of God. Най-доброто нещо, което ние можем да направим, когато се намираме в тази пустиня, в тази суша, е да се обърнем към Него, да потърсим Неговото лице. Because there are many promises from God for those who seek Him. Защото има много обещания от Бога към тези, които го търсят. Hebrews 11:6 says He's a rewarder of those who diligently seek Him. Евреи 11:6 казва, Той възнаграждава тези, които го търсят.
Jeremiah 29:13 says, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Еремия 29:13. И ще ме потърсите и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото си сърце. Psalm chapter 9 says, "You never forsake those who seek you." Псалм 9 казва, защото ти, Господи, не си оставил уния, които те търсят. And Jesus said, "Ask and it will be given to you. Исус каза, искайте и ще се даде. Knock on the door and it will open. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. And seek and you will what? Find." Търсете и ще ме намерите. God is a God who can be found in the darkest moments. Бог е Бог, който може да бъде намерен в нашите най-трудни и тъмни моменти. God is a God who can be found in the driest season of your life. Бог е този, който може да бъде намерен в най-сухите моменти или сезони в нашия живот. But if you seek him, Но ако го търсиме, you will find him. ще Amen. го намерите. Амин. And you will be able to hear him. И ще можем да чуем Неговия глас. You will be able to perceive what God is ready to do for you. И вие ще осъзнаете това, което Бог има за вас. It's interesting that Elijah could hear the sound of rain, Интересно беше, че Илия чуваше звука на дъжда, but Ahab couldn't hear it. но Ехаб не можеше. Now, if the sound of rain was maybe wind getting stronger, Ако става въпрос за вятъра да се увеличи по това, or maybe a faint clap of thunder in the или distance, може би чуваме гръмотевицата в далечината, maybe Ahab could have heard that. може би за това става въпрос, че това тя чува. But I don't think it was any of that. Но не мисля, че това беше. I think it was a sense in the spirit realm that God was getting ready to move. Аз мисля, че това беше в духовния свят усещане, че Бог е готов да се задвижи. And it was so real to Elijah that it gave Elijah the faith and the courage to boldly declare that rain is coming. И това беше достатъчно за Илия, за да бъде убеден, че дъждът идва. It was a big risk to predict rain after 3.5 years of no rain. Трябва да разберете, това беше голям риск за него. 3 години не валеше. Because you know, if it doesn't rain, Ако не вали, they're going to call him a false prophet. ако не завали всъщност, той ще бъде този фалшив пророк. And before this, И при това, Ahab was tired of the drought, Ахав беше уморен от сушата and he blamed Elijah, и той обвиняваше Илия and he went looking for Elijah to kill him. и търсеше Илия, за да го погуби. So if it doesn't rain, И ако не вали, Elijah's probably a dead man. Илия е мъртъв човек. But he still stepped out in faith, Но той излезе с вяра and he declared that the drought is over и декларира, че сушата and the rain е is свършила coming. и дъжда е на път. He heard the sound. Той чу звукът. And I'm just saying that the sound represents our perception of faith. И ако мога така да кажа, звука на дъжда, който идва, всъщност е нашето усещане в духовния смисъл на нещата, в духа си. Because we know we walk by faith and not by sight. Защото ние много добре знаем, че ние вървим във вяра, не поради това, което виждаме около себе си. The Bible says faith is the evidence of things not seen. Библията ни казва, че вярата е всъщност доказателство за неща, които не се виждат. Faith gives us assurance of things we don't see yet. Вярата ни дава сигурност за неща, които не са се случили все още. But Elijah heard it, Но Илия and he knew it was coming. и той знаеше, че този дъжд е на път. So yeah, we might be able to, in the natural, В естествения свят, when we think it's going to rain, когато си мислим, че ще почне да if вали, we're sure it's going to rain, ако сме абсолютно сигурни, че ще завали, you'll go and you'll pull your windows down in your house or go find your umbrella or something. ние затваряме стъклата и търсим чадърите. Because you can tell it's going to rain. Защото знаем, че ще вали. And it's kind of like that when we have faith. И по подобен начин с нашата вяра. And if you have faith today, Ако ти имаш вяра днес, I believe that you will be able to hear the sound of rain. аз вярвам, че ще почнеш да чуеш звука на дъжда. Because I think God wants me to tell you guys that the drought is over. Защото аз вярвам, че Бог иска да ви каже днес, че тази суша свършва. Amen?
Амин. God wants to pour out His Spirit in this hour. Бог иска да излее Неговия дух в този дом. If you've been dry long enough. Ако сте били в суша твърде дълго време, If you've been worn down and worn out, you've been worn down and worn out long enough. ако сте изморени и изтощени, If you've been thirsty, you've been thirsty long enough. ако сте били жадни, If you have faith today, но ако имате вяра I днес, believe you will be able to hear the аз sound of вярвам, rain че in your вие life ще можете да чуете този звук на And- дъжда във вашия живот. and know that His blessing is coming your way. Amen? И да знаете, че Неговите благословения са на път. So you have to hear it Значи трябва да го чуеме by faith. с нашата вяра. Here's the second thing. Второто нещо, When God sends the rain, когато Бог праща дъжда, we have to hear it and then we have to push трябва it да го through. чуеме и трябва един вид да му помогнем. Somebody reach next to the person next to you and push him. Say, Някой push it through. някой да бутне човек, този, който е до вас. You got to Лекичко, push it through. лекичко трябва да го натиснете. See, when Elijah heard the sound of rain and he declared it coming, Когато Илия чу звукът на дъжда и декларира, The next- че дъждът идва, the next thing he did is he went up to the mountain. следващото нещо, което направи, той отиде на планината. And it says he bent down on the И ground се казва, че той колничи на земята and he put his face between his knees. и си положи лицето между колената. I would show you what that looks like, but my body doesn't do that anymore. Бих се опитал да ви покажа точно какво е станало, но моето тяло вече не е толкова. Somebody would have to Difficult. carry me out of it. But it's a posture of intense intercession and prayer. Но това е един вид позиция, която заемаш, когато се молиш с силна вяра. Some say it's a birthing position. Някой каза, че това е всъщност позицията, когато жената ражда. That back then when women gave birth, they would bend down on their knees and put their face between their knees. По тогавашното време жените, които са бремени и ще раждат, точно това правят. Застават, клякат и си поставят главата между колената. I don't know about that. Не съм сигурен дали е наистина така, But I do know но знам със сигурност, when a woman gives birth, че когато една жена They tell ражда, her to те push. казва да натисне, I да се remember. напъне, извинявам се. Аз How спомням many много добре. ladies remember? Колко от вас жени днес си спомняте, че трябваше наистина да напъвате. And I know that praying through И молейки се същевременно, is like pushing. като че ли натискаме нещо, като че ли напрягаме, In fact, in English, когато се молиме усърдно. И всъщност в английския we say push, ние казваме натисни, P-U-S-H, means pray until something happens. това е като акроним. Моли се докато нещо се случи, използвайки първата буквичка. So Elijah went up there to pray until something happened. И всъщност това направи Илия. Той започна да се моли усърдно, докато нещо не се случи. But first he told Ahab, Но първото нещо, което той каза на Ехав, go back home and eat and drink. върни се вкъщи, яш и пи. Of course, Ahab might be the only one in the whole kingdom that can go home and eat and drink and have a feast. Може би той единствено обаче в това царство, което можеше да го направи това нещо. During the drought, Ahab made sure that his table was full while everyone else was suffering. Да, всъщност по време на тази суша той беше този, който беше се запасил достатъчно добре, така че неговата маса беше винаги отрупана. But Elijah told Ahab to go eat and drink Илия му казал, че иди да пиш, и да because ядеш. Ahab is spiritually dull and dumb. Защото Ахав всъщност духовно е глупав и празен. He has no sense of godly things at all. Той няма никакво усещане за това, кое е божественото. He will rejoice at the end of the drought, Той ще се възрадва след като сушата премине, but he cannot do anything to push it through in the spirit. но всъщност той не може да направи нищо, за да помогне в цялата ситуация. He has no interest in seeking God. Той всъщност няма никакво желание или намерение да търси Бога. Some people just have no interest in pushing through the things of God or praying through until the promise comes. Всъщност така се случва и при някои хора. Те нямат никакво намерение или нямат просто желанието
да търсят Божиите неща, да се стараят за тези неща. They only want the blessing. Те всъщност само търсят благословенията. Те чакат на готовост, две думи. But somebody has to head up the mountain with God. Някой трябва да се качи на планината с Бог. Somebody has to set their face to the throne of God. Някой трябва да обърне лицето си към Божия трон. Somebody has to push it through. Някой трябва да натисне, да напъне, за да се получи нещо. Pray it through. Моли се. Praise it through. Възхвалявай го. Maybe even prophesy it through. Някои от тях дори пророкуват. So after Elijah proclaimed it was going to rain, След като Илия прокламира, че ще вали, it didn't rain. Not then. не заваля веднага. Elijah had to watch and pray and wait. Той трябваше да наблюдава, да се моли и да чака. We all know how difficult it is to wait on the Lord, right? Предполагам, знаем много добре, че всеки един от нас, че може това е едно от най-трудните неща, да чакаме на Господ. It's hard when we believe God's promise, but we wonder when is this going to happen? Ние вярваме в Неговото обещание, но не знаем кога те ще се случат. But we know that God's timing is precise. Но ние знаем много добре, че Божието време е най-точното време. It's perfect. То е перфектно на момента, когато трябва да се случи. And it is always worth it to wait on the Lord. И винаги си струва да чакаме на нашия Господ. It's best to say, God, you know the exact moment when this thing is coming. Най-добре е да кажем, Господи, ти знаеш момента, в който това трябва да се случи. So I will trust in you. Така че аз се доверявам. And I will wait on you. И ще чакам на тебе. Again, Elijah must have thought, Може би Илия си помисли, he must have thought, I told the king it's going to rain, and I don't see any rain right аз now. казах на царя, че ще вари, обаче не го виждам този дъжд все още. And if it doesn't rain, I'm in trouble. И ако не завали наистина, аз съм в сериозен проблем. And I don't see anything yet. И аз не виждам нещо се случва все още. Have you ever felt that way? Чувствали сте се по този начин? God, I'm believing. Казвате, Господи, аз I вярвам, need you, имам нужда от тебе, but I don't see anything yet. обаче нищо не се случва. He went up to the mountain to see Той се качи на планината, off into the distance, за да погледне, може би, в далечината. as far as he could see. Колкото може надалече да види. And for 7 watches, he saw nothing. И 7 пъти той виждаше нищо. 7 times. 7 пъти той гледаше. That's a very important number, right? Това е много важно число, нали? 7 is a number of covenant promise and fulfillment. 7 е числото на завършек, на обещание, на завета. 7 tells us that God waits for the fullness of time 7 означава, че Бог чака времето да се изпълни. before he does what he says he's going to do. Преди да направи това, което той е обещал да направи. Galatians 4 verse 4 says, when the set time had fully come, God sent his son. Галатяни 4:4 казва, а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си. In Genesis, it tells us that Noah waited 7 days in the ark before the rain started to fall. В Битие се казва, че Ной чакаше 7 дена. Because it was God's timing. Защото той трябваше да направи това, което трябва да направи в Божието време. So that 7 times just means Elijah had to wait for God's time. С две думи, 7 означаваше, че той трябваше да изчака на точно на правилното време. And again, while he waited, there was nothing. И докато чакаше отново, нищо не се случваше. And when we see nothing, we get discouraged and we can be tempted to quit and just forget about it. И когато нищо не се случва, ние имаме склонността да се разочароваме But not Elijah. но не Илия. He just kept praying. Но той продължаваше да се моли. He kept pushing through. Той продължаваше да натиска. He kept focusing on prayer. Той продължаваше да е фокусиран върху молитвата. He said, I will not focus on the nothing. Той каза, аз няма да обърна внимание на нищото. I will not focus how nothing's happening and nothing's changing and nothing's going the way that I want it to. Нещата, когато не се случват, аз няма да се фокусирам върху тях. He said, I'm going to close my eyes. Аз ще затворя очите си. I'm going to bow my head. Аз ще наведа глава. And I'm just going to pray until it happens. И аз ще продължавам да се моля, докато това се случи.
I'm encouraging you today to pray until it happens. Бих желал да ви окуража тази сутрин. Продължавайте да се молите, докато се случи. Because when you position yourself to push through in prayer, когато вземем тази поза, ако искате, в която ние се молим усърдно, с очакване, you are pushing with the power of humility. Всъщност това, което ние правим, ние натискаме с силата на смирението. And trust and dependence on the Lord. И увереността и зависимостта And към нашия Бог. even desperation and faith. И дори понякога има този момент на отчаиваща вяра. People who know how to get on their knees will be able to push anything through in the spirit realm. Тези, които са готови да паднат на колене в молитва, са готови да натиснат в духовния свят. There is no higher place than on your knees. Amen? Няма по-високо, по-велико място от това да бъдем на колене. At the feet of Jesus. В полите на Исус. So you can push through the discouragement. You can't? I'm sorry. Can. Всъщност ти можеш да продължаваш да натискаш дори в момент, в който си обезкуражен. You can push through the distraction and disappointment. Ти можеш да продължаваш дори когато има всякакви неща, които те разсейват или може би си разочарован за момента, за това, че нещо не се случва все още. You can push through the obstacles and the challenges. Можеш да продължаваш да натискаш, да вървиш напред, така да се каже, независимо от обстоятелствата и предизвикателствата. The book of James says the prayer of a righteous man is powerful and effective. В Яков се казва, че молитвата на праведния има сила, има ефект от нея. The King James Version in English says it avails much in the spirit. I'm sorry. It does much. В старата King James версия казва, че It avails much or it gives you much. Дава ти много всъщност. So Elijah, така че Илия, he provoked heaven to release rain by praying един вид through. той провокира небето да даде дъжд. And again, if we feel like we're in a drought sometimes, Отново, ако сме се намерили в тази суша, you can provoke the start of something else. ти можеш всъщност в духовния свят да провокираш нещо, което да се случи. Something new and powerful. Нещо ново, нещо мощно. Something extraordinary in your life. Нещо необичайно в твоя живот. By going to the prayer mountain. Amen? Отново, ако се качим на тази планина на молитвата. Амен. I'm saying if you want to go from here to there. Това, което искам да кажа, че ако искаме да се преместим от тук до там. If you want to go from the same old stuff to something new in the Lord. Ако искате да се премести от това старо състояние в Бога в нещо ново, нещо по-добро. You can go there by watching and waiting and praying it through. Това, което може да направим е да наблюдаваме, да чакаме в молитва. How many know God wants us to go to the next level? Колко от вас вярваме, че Бог иска да ни качи на това ново ниво? We can do it by praying. И това може да го направим в молитва. And I like that it took Noah 7 days for God to send the rain. It only took Elijah 1 day. Интересно, че при Ной отне 7 дена, за да прати дъжда. Отне на Илия само един ден. Because his fervent prayer защото неговата усърдна молитва was powerful. Бе мощна. Amen? Amen. So we have to hear it. Отново ни трябва да чуеме. We have to push it through. Ни трябва да се опитаме да натиснеме. Here's the last thing. Последното нещо. When God sends the rain, we have to run with it. Когато Бог прати дъжда, ни трябва да се втурнем към него. Everybody say run. Всеки да каже да се втурнеме. All right? Finally, after all that watching and waiting and praying, в края на деня, след всичко това наблюдаване, чакане, молене, they saw this tiny little cloud the size of a man's hand. Те видяха това мъничко облаче, което беше в размера на човешка ръка. That's when they knew. И тогава те знаеха. Now is the time for rain. Че сега е времето за дъжда. The rain is here. Дъжда е тук. Again, it was all in God's perfect timing. Това беше част от Божия перфектен план. And you know when it's time for God to move, и знаете ли, когато е време Бог да се намеси, we better be ready. Хубаво е да сме готови. Amen? Amen. We have to be ready.
Ние трябва да бъдем готови. So the Bible says that Elijah told Ahab to go get in his chariot and go home. Така че Библията ни казва, че Илия каза на Ахав да вземе колесницата и да отиде. He said, go home because it's about to rain. Отиде вкъщи, защото ще почне да вали. And when the rain comes on these dry roads, дойде на тези сухи пътища, they'll get very muddy very quickly. Те ще станат доста кални. And you won't be able to drive through. И ти няма да можеш да вървиш по тях. So Ahab left with a head start. Ахав тръгна, даде му се на него предизвестие. But Elijah didn't go yet. Но Илия не тръгна. The Bible says he tucked his robe into his belt. Библията ни казва, че той вкара неговата мантия в колана. But he didn't catch the next chariot off the mountain. Но не се качи на следващата колесница на планината. It says he started running Казва, че той почна да бяга. back to Jezreel. Обратно Езраел. And all of a sudden, И изведнъж the power of God hit Elijah. Божията сила And слезна върху Илия. he ran ahead of the chariot. И той всъщност изпревали колесницата. I can remember when I was in, I think it was 6th grade. Мисля, че бях 6-ти клас. You know, I was still growing. Моето тяло се развиваше. I was not very coordinated. Не бях много координиран в моите You движения. know, I was awkward and slow. Аз бях малко бавен в определени ситуации. And we'd have these races in gym class. Разбира се, ние имахме тези съревнования в класа на физическо. And I remember thinking, I want my legs to go fast. И аз си мислех, искам моите крака наистина да се движат бързо. But they won't. Но по една или друга причина. No matter how bad I wanted, they would not go fast. Независимо колко голямо беше моето желание, нещата не се получаваха. But then in 7th grade, Но в 7-ми клас we started running in gym class again. ние почнахме отново, бягахме в класа по физкултура. I realized my legs are moving faster. И аз осъзнавах, че всъщност моите I крака се had движеха grown or по-бързо. something. Нещо се беше случило с моето тяло. And Имах тази not- сила. Not just faster, Не само, че те бяха по-бързи моите крака but в they движенията си, were moving very fast. но те бяха всъщност много бързи. I know I don't look like it now, Може би не ви изглежда така в момента, като ме гледате. but in high school I was pretty fast. Но в гимназията бях доста бърз в And бягане. in junior high, I made the track team. We ran the 100 meters dash and the relay and all that. Бях част от тима за бягане 100 метра. But I could just remember I felt faster. Но аз това, което си спомням много добре, беше, че аз бягах по-бързо от преди. I remember thinking, it feels like my legs are just moving better now. И аз си мислех, моите крака ми се струва, че много по-добре работят, отколкото преди. I wonder if that's how Elijah felt. Не знам дали може би Илия по този начин се беше I почувствал. wonder if he's running down the mountain Изведнъж може би той започна да бяга много силно. and then the power of God hit him И изведнъж тази Божия сила го удари. and a mighty rushing wind starts to carry him, it looks like. И по някаква причина той започна да бяга много силно, сякаш ветровете го носиха. Some people think he was maybe even running at 35 miles an hour. Някой смята, Wow. че той може да е бягал с 35 мили в час. I know that doesn't sound fast in a car, Може би не ми се струва много бързо, ако карате кола, обаче but for human beings, that's very за един fast. човек това е много бързо. But the thing is, Elijah knew it was time to move. Но това, което Илия знаеше, че беше времето, в което той трябваше да се задвижи. Because God was ready to move. Защото Бог беше готов да се движи. And you have to be ready when God says it's time to move forward. И всъщност да бъдеш, ние трябва да бъдем готови, когато Бог ни казва, че е време да се движим. When we move with God's timing, И когато ние се движим с Божието време, we will receive His power. ние ще получим Неговата сила. And so, when God sends the rain, we're talking about revival. И когато Бог изпрати дъжда, ние говорим за съживление. We're talking about a move of God, Говорим за това как Бог започва да се движи сред своите хора. an outpouring of the Holy Spirit on the whole Това е church. изливане на Святия Дух в цялата църква. Blessings, Благословения, new mercies, нови милости, new grace. нова благодат.
And when God sends that rain, И когато Бог изпраща този дъжд, church, we have to move with Him. църква, ние трябва да се движим We заедно с Него. have to run Ние with трябва it. да бягаме, ако трябва, с Него. And just like Elijah ran in front of Ahab and left Ahab behind, Бягайки, даже изпреварвайки Ахав. I hope you're ready to leave everything behind Надявам се, че вие сте готови да оставите всичко зад гърба си, so you can follow God за да следвате and run hard after Him. Божието движение и да бягате след Него, And pursue колкото се Him. може повече в търсене And when we do that, на Него. И когато правим това, I'm telling you, the Spirit of God will казвам ви, empower you to Божия go. Дух ще ви даде сила. We know that Elijah said those that wait on the Lord will renew their strength. Ние знаем, че Илия каза, че тези, които чакат на Господа, ще получат нова сила. And he said, they will run and not be weary. И те ще бягат без да се изморяват. You will be able to run with perseverance the race that is marked out for you and keep your eyes on И Jesus. всъщност ние ще можем да продължаваме това състезание със същия този интензитет. Sometimes we just need God to give us the strength to keep running, Понякога ни трябва Бог да ни даде сили да продължим да бягаме. to give us the power to run faster, Да ни даде сили да бягаме още по-бързо. to give us the grace to run further. Да ни даде благодата да бягаме по-надалече. And you know what? Ahab had the best chariots in Israel, Ахав може би имаше най-добрите колесници в Израел. the best that man could give. Най-добрите колесници, които човек можеше да създаде, да направи. But when God sends His rain, Но когато Бог изпраща дъжда, man's best means дъжд, nothing. това, което ние можем да направим в най-добрия вариант, означава нищо. In Psalm 20 it says, some trust in horses and some trust in chariots, but we are going to trust in the name of the Lord our God. Псалом 20 казва, някои вярват в колесици, вярват на хората, но ние се доверяваме на нашия Бог. And God showed Ahab how much more God can accomplish with one ordinary man who trusts in Him than Ahab could do with 1,000 chariots and 1,000 horses. Всъщност тази ситуация ни показва как един човек, който се доверява на Бога, може да направи много повече, отколкото един човек, който има доверие на собствените си сили, на собствените си колесници. Don't think we're not big enough. Не си мислете, че ние сме прекалено малки. We don't have enough people. We don't have enough Че money. нямаме достатъчно хора, нямаме достатъчно средства. When God's rain falls on you, Когато the Божият grace дъжд of God will падне come. и Неговата милост върху нас, Because when His rain falls and you run with God, His hand is upon you. защото когато дъждът дойде и ние бягаме с Него, Неговата ръка всъщност е тази, която ни подкрепя. When you run with God, there is a heavenly energy at work that takes you to places you never thought you would go. Когато дъждът дойде и ние бягаме с Него, получаваме тази небесна енергия, ако може така да опишеме, която не може да бъде обяснена, но може да направи неща, които ние не сме си мечтаяли, че можем. Here's the message. Това е посланието тази сутрин. I believe God wants to send the rain. Аз вярвам, че Бог иска да изпрати дъжд. And when He does, He will restore what's been missing and what's been lost. И когато това стане, Той ще възстанови това, което липсва или това, което е било изгубено. When He sends the rain, He will make work what has not been working. И когато Той прати дъжда, неща се случат, които преди не са се случвали или не е било възможно да се случат. When He sends His rain, His hand will move things that wouldn't move. Когато Той прати дъжда, Той ще премести неща, които на пръв поглед е било невъзможно да бъдат преместени преди. He will unstick what's been stuck. И Той ще изкорени това, което е било вкоренено преди. And He will speed up what's been delayed. И Той ще даде нова сила или нова бързина за това, което преди е било нещо много бавно. I want to end with this. И бих приключил със следното. It says Elijah ran all the way to Jezreel. Казва се, че Илия бягаше целият път обратно до Израел. Several miles. Това са няколко мили. And when God sends His rain, when the Spirit of God comes, He will empower you to run all the way. И това е другото нещо. Когато дъждът дойде, Бог ще ни даде силите и издръжливостта да избягаме цялото това разстояние.
Does anybody want to go all the way with God? Иска ли някой да избяга цялото разстояние с Бог? If you want to go all the way, Ако искате да изпълните цялото това разстояние, което е пред вас, God wants to pour out His rain and His Spirit on you to help you get there. Бог иска да изпрати дъжда си и Неговия дух върху тебе, за да можеш да постигнеш това нещо. He can help you get all the way to where you need to be. I'm sorry. He can help you get all the Той ще way ти помогне where you need to be. да отидеш там, където трябва да отидеш. He can help you finish what He started in your life И да завършиш това, което Той е започнал в твоя живот. and get to the place that He has for you. И да стигнеш на място, което Той има за теб. Would you bow your heads with me? Бихте ли наклонили глава I'm с just going to мене? pray. I don't know how you do the end, but if you want to have some music Не or знам как something. го правите, ако искате, може би музика да започне да свири. But I'm just going to pray now Но аз that искам да се моля Holy Spirit would touch you за Святия Дух да ви докосне. and open your heart Отворете сърцата си, for an outpouring of His Spirit. защото Святия Дух е готов да падне. Not just on one, Не само върху един човек, but on everybody. но върху всеки един от нас. Тази Amen. сутрин. Амин. Heavenly Father, we thank you today Небесни Татко, ние ти благодарим for your word. за Твоето Слово. We thank you for sending your Spirit. Ние ти благодарим за Твоя Дух, който ти изпращаш. We thank you for the promise of your Spirit. Ние ти благодарим за обещанието за We- Твоя Дух. We thank you, God, that you're the God who sends rain. Ние ти благодарим, че ти си този, който пращаш дъжда. And we pray for the outpouring of your Spirit И ние се молим за това изливане на Твоя Дух upon this your people, върху Твоите хора, in this generation, в това поколение, in this moment, в този момент, for this city and this community. за този град, за това общество. Send Holy Spirit rain Изпрати Святия си Дух, to heal the land, за да изцели земята, to revive your people. да възстанови хората. Lord, I don't know if there's anyone here Не знам дали има някой тук днес, who's been in a spiritual drought. който може би се намира в духовна суша But доста време. I pray now you would refresh their spirit. Но аз се моля ти да отново да съживиш тяхния дух. You know what? If you've been in a spiritual drought, would you lift your hand and say, Ако God, си бил в тази духовна пустиня, може да издигнеш ръката си. go ahead, just say, God, just rain on my heart И today. кажи му, говори му, Господи, изпрати този Yes. дъжд в моето сърце. Rain on my heart. Нека да вали върху мен. Refresh me. Отново освежи ме. Give me new joy. Дай ми нова радост. Give me new peace. Дай ми нов мир. Give me new power. Give me new passion, Lord. Дай ми нова страст. Revive my soul. Възстанови I've моята been душа. thirsty. Аз бях жаден I've been толкова dry. дълго. Толкова много суша около But мен. now I need your rain. Но сега аз имам нужда от Let it този rain on дъжд. me, God. Нека да вали върху мене. Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Jesus. We praise you, Ние те хвалим, Jesus. Исусе. If you're here today, I don't know any, I only know a few of you. Аз знам само няколко човека от вас тук днес, но So I'm going to ask if there's anyone here today that you've rejected God. ще попитам дали има някой днес, който е обърнал гръб на Бог. You've turned from God. You haven't been serving God, Не сте му служили дълго време. but God is pulling on your Отклонили heart сте се от today. него, но Бог в момента се опитва да привлече вашето сърце. I'm going to ask you to pray right now. Бих желал да се молите с мене Just turn back to the Lord. и да си обърнете лицето си отново към Него. Would you repent? Бихте ли се покаяли? Ask God to forgive you? Бихте ли поискали Бог да ви прости? Just say, Jesus, thank you for Просто dying му on the кажете, cross, Господи Исусе, благодаря ти за Твоята жертва на кръста, for my sins. за моите лични грехове. I'm sorry for my sins. Съжалявам за всички тези грехове в моя живот. Forgive me. Прости ми. Clean my heart. Изчисти моето сърце. Come into my life. Ела в моя живот. Amen. Амин. Amen. Thank you, Jesus. Благодаря ти, Исус. Can I ask one more thing? Още едно Can нещо. we all stand? Може ли да се изправим всички заедно?
you just pray that God would send an outpouring of the Spirit upon this church? Може да се молим сега Бог да изпрати това изливане на Святия Дух в тази църква. I can see the potential of what God wants to do here. Аз виждам потенциала за това, което Бог може да направи. Amen? Амен. I can see God pouring out His Spirit upon you. Аз виждам как Бог може да излее духа си. But if you want that for your church, would you just lift your hands and Ако let's искате pray това for за that? вашата църква, издигнете ръцете си, Say it, right? молете се с мен, кажете: Lord, we come together as one. Господи, ние идваме заедно пред Тебе. We say, send your rain. Ние казваме: изпрати Send your rain on our church, Твоя дъжд върху нашата църква, on this church, в тази църква, upon everyone върху всеки един от нас тук сега. in this moment. В този момент Help us to pray through помогни ни да продължаваме да се молим, натискайки в духовни места, and to seek your face. да търсиме Твоето лице. This time of prayer that this church has been having И в този момент на молитва, before church, като църква, пред цялата църква, I pray, Lord, that you would increase it. Increase your power in that hour. увеличи Твоята сила в този момент. Let a great mighty move of God be birthed in this place. Нека едно ново съживление в тази църква. Hallelujah. Hallelujah. Now just worship Him for a minute. Would you do that? Нека да издигнем